Здравейте! The Viking е тук. Ползвайте нашите услуги и постигнете вашите цели. С нашите креативни идеи, реализирани чрез екип от професионалисти, ще създадем и развием вашето онлайн присъствие. Ще го постигнем чрез изработка на уебсайтове. SEO оптимизация, за да сте сред първите в Google. Изработка и поддръжка на онлайн магазини, с които ще продавате повече. Социални медии и онлайн маркетинг, за да бъдете популярни. Графичен дизайн за вашата визия. Регистрация на домейни и хостинг. Също така създаваме и мобилни приложения. ERP и CRM системи за модерно и по-ефективно управление на вашия бизнес. Доверете си на нашите услуги. Ние сме партньорът, с който ще успеете. The Viking.